Аз съм Колю и е сутрин както всяка друга необикновена. Събудих се и до мен беше циганина. Той ме беше събудил с китайска студена свещена вода. Не успях да пия, защото водата отиде при съседите отдолу. Аз го пребих и забучих ябълка в устата му и му казах, че не обичам Китай и свещената им вода, защото тя идва от блатата. Взех си ябълката и я метнах към една кола. Колата не се счупи, а взе ябълката и я метна към мен. Удари ме в крака и аз се пребих от контейнера. Паднах в една кална локва и приличах на негър през нощите. Срещнахме една бабушка и ми каза, че съм дърво. Каза, че съм изгнило и да си ходало контейнера, за да не ме отсече с чантата си. Прибрах се и в контейнера видях как друг циганин ми пуши лулата, а в нея нямаше тютюна трева. Той ме видя и се пробва да скочи, но не успя, защото се спъна в един вестник. Отидох до ресторан на 109 улица и не успях да влеза вътре, защото аз се сбих с един китаец, който ми каза, че аз съм тъпан и мириша на развалена кисела краставица. Не ми пукаше за този китаец и му казах, че ще дойда след 5 минути и ще му забия вилица в главата. 5 минути по-късно взех една пластмасова вилица и я забих в главата му и веднага се прибрах в контейнера. Стана вечер и заспах. Сънувах как циганин с лопата копае тунел в Олимп.